Искам да призова хората за търпение, които са там. От такива метеорологични условия не са често срещано явление. Тук летците ще ви кажат генерал Попов. Насечен, обледеняващ вятър, опасен и за самолетите, и за автомобилите. Не са дооценили добре рисковете и може би магистрала Тракия трябваше да бъде затворена изобщо днеска, но до последно мислеха, че може да се минава по нея. Това ще го анализираме за друг път. Може да е по-тежко за трафика, но по-отрано да се спира движение. Утре до 2 часа забраняваме да се движат колите. Въпреки забраните днес, въпреки предупрежденията, както и сутринта в тунела на Хемус, забранено за тирове, влиза тир, аварира там и прави километри опашкак и хората нервничат и се чудят за какво. Същия там дебил се влиза след забрана с тир, обръща се, прави в двете посоки. Затова на Айтос е най-тежко и не можем да стигнем и в момента да пробиеме пътя. Автомобилите спират, навяват около тях. Аз разговарях, маса хора ми написаха и по Фейсбук с тях. И в момента от Атия, военната база, сме дигнали 2 тълбета, тежки, големи влекачи, от Бургас, от аерогарата ротори, 2 ротора от Карнобат, верижни машини от Ямбол и Сливен вече са там, стоят на опашката и заради този тир не мога да стигнем до него да го обърнем в канавката. Така че абсолютно ги разбирам хората. Областният началник на Бургас е в Айтос. Каквото има като областния на Бургас също е там. Разпоредили сме сега на полицаите, върват кола по кола, разпитват, който от каквото има нужда. Надявам се тук в рамките 2,5 трябваше някъде да стигнат, но верижните машини върват бавно, знаете. Подминаха вече Бургас тези тежките машини от военната база. Просто търпение, да стоят на топло. Полагаме огромни усилия да пробиеме пътя, да могат да минат. Надявам се, че ако утре до 2 часа всичко е наред, ще можем да пуснем и магистрала. Но до тогава пълна забрана за движение. Всеки, който поема риска да пътува, след това виждате какви усилия са необходими, за да ги изтеглим. Причината за всичко това е тира. Нарушава движението на снегорините, те спрат ли, след това по 1,5 2 преспи са в момента там. Така че на всички, които чрез вас ви моля да чуят в колите си, полага се, хиляди хора вече работят да можем да ги измъкнем, кола по кола да се изтегли оттам, ако трябва. Много вече на няколко от верижните машини на пожарната са там. Имаме доста хора, които сме извели вече от колоната. Тези, които искат. Другите предпочитат да чакат. Сега от тук ги пращам всичките. Отиваме нататък да... Надявам се до сутринта да сме готови. Това мога да ви кажа към момента. Търпение. Рядко има такива природни бедствия. Ай виждате, вие гледате тук новините. На всички континенти е така. И около 500 коли са грубо, няма кой да ги изброи, но там са някъде, но автобус има един, говорих с Мария май беше, защото се обаждат хората, обясних и на нея, който се е свързал с мен, с всичките съм говорил.
Дал съм телефона на Арабаджиев за контакт. Старам областния началник на Бургас е там. 2 хотела сме осигурили в Бургас, ако някой иска да можем да ги настаним. И автобуси сме пратили, които искат да остават колите, да ги закараме на безопасно място. Прогнозата дава утре до към 1-2 часа да се пооправи времето. Дончо го пращам, сега отива там, така че имам уверението му, че до към 1-2. Но до тогава пълна забрана за движение. Която въжи за тази отсечка там или някакво? Изобщо от долу Петолъчката нататъка не трябва да се прави опит да се минава. Говорите на политическите противници утре, че не сте се справили с ситуацията по пътищата, защото това ще бъде използвано от всички. Кой който иска си говори от политическите им противници, да се справите. Господин Тарасов, какво ще каже по този въпрос? Представител на БСП. Аз съм представител на правителството. Само в допълнение трябва да ви кажа, че няма да има компромиси. Ние отдавна сме затворили Ришкия проход и Айтовския проход сме затворили, въпреки че там е на асфалт. Поради това, че няма да допуснем движение към 1.6, т.е. в този участък от Петолъчката до Карнобат. Не беше възможно никой да се справи с тази ситуация. Видимостта е нулева, магистралата беше изчистена перфектно на асфалт. В един момент, в който заради верижната катастрофа, това го говоря, в един момент се вижда някакъв облак, вместо да намалиш, да спреш преди това, все едно гледаш стена, влизат, удрят спирачка и след това започват в нулевата видимост, започват да се нанизват. Това е истината на верижната катастрофа. Затова магистралата я затворихме, докато няма видимост, няма как да се движиш по такова нещо. Затова пренасочихме движението по 1.6, за да може все пак са 2 ленти, за да се осигури по-нормална проходимост. Няколко тират и създават огромни проблеми, виждате какво е. Наистина, условията са без... И 50 лева е глобата. Да, затова е 50 лева глобата. Само един пример ще ви дам. Преди едно денонощие, полски тир, магистралата е на асфалт, полският тир, какво е направил, как е направил, се показа. И ако не бяхме сменили съоръжение да направим такива здрави мантинели, този човек ще да отиде от 110 метра височина. Увисна, 1 метър му е било да си иска си живота. Свалихме го по джапанки. 1,7 алкохол. Кажете как и по какъв начин, това са 10 000 тира минават на денонощие през България и всичките проблеми, които имаме, това трябва да се знае, не говориме, цяла България трябва да го знае. Всичките проблеми, особено зимата, идват от тежкотоварното движение. Мотеледжиите се оплакват, че нямат паркинги охраняеми, на които да спят и затова вие сте мигранти в камионите им и затова са неуморени. Значи, ако говорим по основния трафик, който се движат тировете от Марица, Тракия до Калотина, има достатъчно паркинзи, достатъчно бензиностанции с паркинзи, с мотели и така нататък да ги ползват. Какво значи няма паркинзи? Има достатъчно паркинзи. Така, не е нужно много да се обясняваме. Наши сънародници стоят в колите сега, да сме съпричастни с тях, да знаят, че полагат всички огромни усилия да бъдат извадени от тях. Те самите виждат много добре каква виелица и какво време е там, така че надявам се да се разминем без жертви. Ми искат да си стоят повечето искат да си стоят колите, разчитат, че ще пробием и ще тръгнат. И тези, които Николов ми докладва за болни хора, за жени с малки деца, са ги взели с МТЛБ-то. Те вече верижните машини са там, обикалят, пробиват. Просто ги моля за търпение и да... 30 коли вече са изтеглени към Айтос, така че верижните машини
една по една ще ги А другите изтеглят. ги извеждаме към Ветрен. Други ги извеждаме към Ветрен, но сега затова се наложи да направим този кризисен щаб, защото с местните сили, които имаха там, нямаше да се справят и трябваше да се дигне и пожарната, и армията, и повече хора. Така че, благодаря ви за това, че сте тук. Просто на всеки половин-един час ще кажат, Борисов посред вас ще свика пресконференция да се направи на голям герой, понеже не е на власт вече. То ще има говорите, сериозно. Ние за това сме... Ако забелязаш, отдавна не им говоря. Ето. Мерси. Да. Да. До 2 часа движението забранено и за тирове, и за коли, и За всички. За всичко. За всички, защото и дали е тир, дали е кола, като влезе и запречи, след това става колона и до нея не можем да стигнем с тежките машини да свършим работа. Отстрани има канавки, ако влезе МТЛБ-то или Урала в канавката, ще се обърне и той. И даже аз говорих с една госпожа Мария, беше мисля, и тя казва, стои един голям камион до нас, ама и той не може да мине на военните камиони. Татри имаме с по 3 оси големи, с допълнителни тежести сложени на тях, за да могат да дърпат, те не могат да стигнат и те до тях. И затова караме кола след кола, докато не ги изтегнем всички. Така че... Ако позволите, най-важното е много често да се съобщава от сега нататъка и утре сутринта хората, които са планирали да пътуват, да не предприемат пътуване в тая посока. Докато няма информация, че пътя е разчистен и могат да минат. Това се отнася и за тези, които ще пътуват по магистралата и тези, които ще минат по двата прохода. Тъй, че... Не, те няма да минат, защото там вече сме ги спрели. Които планират Надявам да се, минат. че Дончо Атанасов с Златев оттам ще обявят кога могат да пуснат движението и тогава да тръгват. Няма смисъл от София в Пловдив да се набият на Ямбол на Петолъчката и там да създават наново проблеми и да на нова година с това да се занимаваме пак. Това ми е молбата към хората.